Доказателствата по делото са косвени, но практиката на Върховния касационен съд е еднопосочна. Когато косвените доказателства са цяла система и всички те водят към един единствен възможен извод, са достатъчни за постановяване на осъдителна присъда. Именно такъв считам, че е настоящия случай. В първата инстанция разногласията в съдебния състав бяха основно показанията на една от свидетелките по делото. Предполагам, че именно оценката на тези показания от въззивната инстанция е изиграла ролята да бъде различен съдебния акт. Но ще се запознаем с мотивите. На този етап това са само предположения. Вие доволна ли сте от размера на наказанието, осъдиха го само за убийство, не за убийство по особено мъчителен начин? Какво означава да съм доволна? Но от самото начало ние искаме просто справедливо наказание, никога не сме искали конкретен размер наказание. Считам, че постановяването на осъдителен съдебен акт все пак би удовлетворил, би донесъл някакво минимално удовлетворение на близките. Справедливо ли е наказанието? Това не мога да кажа аз. Това е преценка на съда. Всеки, който си заслужаваше, можеше да чуе доводите, които бяха изложени, срещу тях не беше противопоставено нищо. Така че съдебните актове, една инстанция постановява едно, друга друго. Нека да видим какво ще реши Върховния съд. Довиждане!